Тези две зелки хореографираха новогодишния епизод на Гласа на България. За 6 дни успяхме да хореографираме 7 сцени, използвайки всякакви пропсове, репетирайки във всяка една зала. Виждаме едната двойка, виждаме другата двойка. Тук малко объркахме, нищо беше в процеса, всичко е наред. Репетициите бяха всеки ден. Тук може да видим избиране на дрехи, събиране на дрехи, репетиране с артисти. Тук виждаме Дара и сме готови за кът на сцена. Да! Тук трябва да се извиним на всички родители за късните репетиции. Тази хореография ни стана толкова любима, че я направихме на официално танцово видео, което може да видите в Instagram профилите ни. И ето го прекрасния Денис. И тук може да видим прекрасни танцори, колко са яки, колко са лошички, скок под скок. И слушате моя глас, тъй като сега разбрах, че не мога да сложа музика над по-дълго видео, затова готови за транзишън. 1, 2, 3, 4. Полза лоша, много бам! Връщам се към танцорите, тъй като бяха изключителни професионалисти. На всяка тренировка научаваха по един нов танц с самах. И отново. И отново. Тук може да видите малко снимки. Штрак, штрак, штрак. И бам! Не се случи на сцената, така че всичко е наред. Добре са, изправиха се. Благодаря ви за вниманието и до следващия път.